Я пробвай. Като ме развивам, ти ми помагаш. Да, за че помогна. Аз се изморих. Дръж. Ела, това не ставаше. Дръж цялата маса. О, си тук правиш, бе. Да, Мира, изявявай се. Чакай да ляжа. Като Трион. Той не е тук. Я го питай да го сплескаш на земята. Може да стане плосичко. Това е клипа Мира или Дилпа маса. Представяш ли се? Я да видим. Така трябва да е перфектно. Се няма подпира много. Надени го всяка ето пише. Департаментът по отбрана се отказва за секретно електронно устройство. Кръстите са международни престъпници Стана сега майка. за терористична севернокорейска организация. Стана. Стана, да. 10 минути клип. Бахти. Не, 10. Бахти не. 10. Спря ли го? Не, спри.